И какви, за какво мечташе като малко чавадно да бъдеш Наистина да стана футболист? футболист, много исках, много ме нараниха, като напребаха те, взеха се връзкарчета, не знаят за какво стана въпрос, ама си ги бутах. И викам, цял живот си чупим краката, подиграват ни са в очите. Там много контузии има в футбола, много контузии. Да, много... за да чукна на дърво, нали, деца, вика, няма. Ама за какво ще чупим краката и те да се подиграват, пускаха ни премийки по 200 лева на месец. И аз съм на 18 години, 200 лева. Момичето не мога да изкарам, да ям ли, кой да дрехам. Нищо не мога да правиш. Да. И на 18, мама, опаратим пари, той излага се. То не става. А кога почна да работиш? На колко На години? 18 веднага, като се... Като Докато беше в Разград, само с тренировки се занимаваш с училище. Там училището, ако ти кажа какво беше, Я кажи. тренирахме дворазово, Ох. сутринта и вечер. Ходиш сам да кажеш здрасти на учителките. Те се бяха разбрали, пращаха от клуба, напращаха в училище, където да мине номер. Че си на училище. Просто да отбиеш, да. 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 Сега, ако върнеш времето назад, пак ли ще се занимаваш с футбол? Да. Да, 100%. Какво ти е мнението за българския футбол? Корупция е тежка. Парите Защо? въртят. Имаме много читави момчета, но парите играят голяма роля. Бизнес. То, реално като се замислиш, той е световен план е бизнес в футбол. То навсякъде, ама поне не се усеща толкова. Пък при нас е само ядат. А в кой отбор мечтаеше да играеш? Честно да ти кажа,